Давай. Айде още едно, последно. Не, не мога. Само аз мога. Я давай пак ти, можеш ти. Айде, кой най-добре? Аз мога така настрани, обаче не си... Айде, давай, давай. Помогни му. Аз ще засичам. Кока, дръж се там, чакай. Чакай. Чакай да почне да засичам. Не се набирай, бе. Той така се набирай. Измиряваш се така. Ало, сега да ви си не бе. Да. Е, това е защо? Нека да се набираме. Искаш ли да проши? Когато се умориш, ще пускай чуй. По-вече. Къде е телефон на Бога? Вчера ми измеряха петрол. 16.23. Почваш да бягаш ли? Един доста широк колега, както е за теб. Колко така? 44 секунди. На зимата беше 7. Колко ти ли ще трябва?